благодаря. И ти си много хубава. Харесва ли ти роклята ми? Роклята ти е уникална. Благодаря ти. Само малко още трябва да се оправя и идвам. Каква е тази четка? Това е четката кактус. Ти нямаш ли кактус? Аз имам кактус, обаче моя не изглежда така. Не. Нямаш такъв кактус. Слушай ме много внимателно. Това не е просто четка. Това е четка за коса с ексклузивна технология с бял турмалин, който прави косите коприрано гладки. Има високотехнологичен компонент в бодличките, който елиминира всякакво накъсване на косама. Има и антистатични съставки с най-високо качество, които приглаждат и най-непокорната коса. Световни топ стилисти използват тази четка, а ние имаме в България на достъпна цена. Момиче, имаш 30 минути да си поръчаш четката от сайта на Look Perfect, иначе никъде няма да излизам с теб.